Здравейте хора, в една яка игричка според мен. Както виждате, това е нещо подобно на Clash Royale, но не е Clash Royale. Това пичове е реално нещо много близко до него, но също така и горе-долу далеч. Защото тук печи, вие трябва да събирате герои. Като това са герои и вие трябва да ги събирате. Когато ги събирате, ако съберете трима от първи левел, ги вдигате на втори левел. Ако съберете трима от втори левел, ги дигате на трети левел и до там. Трети левел е максимума. Там стават доста силни. Както виждате, аз нямам много голям късмет. Да. Не, тук нямам нищо, което да искам. Освен... Окей. Добре. Не ми казва, че ще превърни и няма жаба. Окей, успяхме. Добре. Така. Този пич има много висок демидж. Добре, тази я искам да се дигам на второ ниво. Повечето ще се дигнали това за... нали, за героите на дъската. Но аз предпочитам да имам малко по-силни герои. Да, ето. Т.е. 4. Както виждате, тук сме 8 играчи. И виждате ли защо искам да имам по-силни герои, а не повече герои? Защото колкото са по-силни, толкова повече хелт и толкова повече демидж бият. Окей. Оп. Айде. Оп. Айде, до тук бяха... В момента ми трябва още един, който да е отзад и да е рейндж. Обаче да е силен. Може би Тимбъл. Да, защото Рафик не е. Рафито е меле. Тимбъла майче пак е меле. Ламината е меле. Не ли това? Да, ето е ламината. Вау. Добре, още един пич, който би се разбит. Няма нищо. Окей. Този 752. Те имат 100 хилядата по-малко, обаче пак са доста по-здрави на атака. Да. Обаче пък те се събират доста по-лесно. Този на трети левел става мега силен. Тая също. Този става, меко казано, кошмар за опонента. Ако е на трети левел, виждате ли? Този няма нито един, който да му е на втори левел.
А от моите двама са на втори левел. Нямат тачки голям демидж, има тачки голям хелт. Метче го. Кой се опита да ма спре, не мой. Оп. Херкулес е доста добър. Обаче ми трябва нещо малко по-различно. Няма го. Трябва тя. Тази сексика. Не ми казва, че ще превърна от джаба. Добре. О, фак, тук ще загубя. Да, тук загубих. Пичи победима само заради тия двамата. Мисля дабъл. Това са двете глави, който е дал блогъра. Защото ако го апгрейднете, има адски много хелт. И става някакъв безсмъртен танк. Буквално става почти безсмъртен. Този пич не беше много силен. Няма. Ще изиграем една игра, пичи. Това не знам какво. О, този вече има левел 2 майче. А не, няма. Бре, защо никой от тях нямат втори левел, между другото един ме би. Той беше майче, той е първия. Оп, вече аз съм първи. Оп, левел 2. Мога да събера Леонидас. Леонидас е доста силен също. Свифт не е арчер. Между другото, той се бе с Брадвей. Той е меле файтър. Той... Хънтър. Аз мисля, че... Окей. Оп, този е той, който ме победи. Да, пичи. И пак ще ме победи, май. Не? Окей. Добре. Този път не успя. Тая Динам обаче няма 1100. Не да, че не са толкова силни, колкото ние. Сами по себе си, но заедно са малко по-силни от нея. Той няма тръма асасни, които са отпреди. То са адекватен ли е?
Чай, аз не бях ли с петима? Да изчезна един още в начало. Те защо са безсмъртни? Те са левел едно всичките. И ми казваш, че той има някакви деца такива безсмъртни, брат. Ти добре ли си? Ето го и Рафики. Рафикито. Накрая има Wolverine. Закусал Кръстали Леонидас. По-скоро Wolverine. Принципно. Тук има двама асасини. Хирият и Спайкс. И двамата са доста силни. И двата асасини са доста силни. Би тук губя... Да, нямам асасини. Нямам асасини, което не е хубаво. Пак ще победя, обаче нямам асасин. Чакайте. Той големия трябва да взема най-много демидж. Да. То буквално ги съедини. Вау. Вау. Окей. Това беше доста по-лесно. Графиката е много силен. Каже ми още едно графики. Този е много силен. По принцип. Защото вече самите му атаки са много хубави. За демидж. Между другото, ако някой се е заблудил, че това е Quick Play, пече това въобще не е Quick. Това въобще не е набързо. То в момента едва има някакъв, който е на 12 HP някак си. То слепа го е. Но този път не успя, брат. Този път според мен той не успя. Да. Въй. Едно Рафики. Дъск. Вау. Имам два Сталиуса. Този... този всъщност е много по-силен от всичките, не да ги имам сега. Така че искам да го съберам. Имам много хелт и доста демидж. Обаче има нещо, след което съм искам точно един определен асасин, който е меко казано уникален. Убива всичко, за което можете да се сетите. Той струва 4 голд. Ето го. Ето го асасина. Катерин. Спичи, това е като Катерината от League of Legends. Между другото има хелт 1000 и бие демидж 100.
100. И това нещо е едно от най-силните чудовища, едно от най-силните герои, който искате да го наречете в играта пичи. Поне според мен, защото сега не съм виждал нищо толкова силно. И то на първи левел да прави толкова много демидж. За такъв пичи на първи демидж прави колкото тоя. И има почти същия хелт. За такъв наистина е много силен. О, този там беше втори левел. Да, сега нямат много, които са втори левели. Затова я губят. Окей. Оп! Ето го. Не с 1000 хилт, обаче има 100 демидж. Вау, както казах, този е нещо изумително. Да, този е много по-силен от този. Този по принцип лесно се намеря и ще го продам. Този асасин обаче, пичи, е почти невъзможен за намерение. Какъв так му не взех. Окей. И пак не... Още 2 от 4. Раунд 16. Брат, 16 рунд ли бе? В момента аз не приемам почти никакъв демидж. Вау, двама вече са извън играта, още 2 са на път да излязат. И май накрая ще останем аз... Вау, Санта Клаус. Пичи, мисля, че на финала ще забием срещу дядо Коледа. Този как се е спалнал там. Пичи, това е нелегално. Това беше нелегално как се е спалнал там. Вау. Вау. Пичи, това не го исках, но няма как. Не знам, тук няма нищо. На място на тая. Не, точно, да. Пускай го на място на този. Не, този не. Те. Тук има една такава. Хелионата също е доста силна. Но... няма стане. Между другото, тук не знам защо доста от героите, които са за 4 злато, че са ги направили се едно, че са от League of Legends. Пичи, то почти никакво време, да. Ало. Оп, то се по-слаб. Има двама Найтмаша. Има и двама Джестъра. Джестъра е по принцип много добър. И Асасин. Обаче за момента не искам Асасин. Пак също този дето е нелегален.
Пичи, как видя ли, че си го спалнва там? И аз съм го пробвал, обаче не става при мене. Чай, че при кой отчех, бе? Той този печели. Обаче аз ги сринах. Бе. Уф, че черма сме. Санта Клаус, какво стана, бе, брат? Нещо ти свалиха 30 хелт. Между другото, кой му го свали това хелт, бе? Аз ли бях? В момента не знам срещу кой се бил, обаче пак го побеждавам. Той точно има вълче, обаче неговите са дребни. И един. Пак променя се двама. Пак няма нищо свясно. Сет? Сериозно? Сет, пичи, виждате, че с много хелт, много атака, но не е толкова силен. Действително не е толкова силен. Отново този асасен. Дрейк. Пичи, между другото, както виждате, това ми е геройчето. Обаче някак купя пичи, защото да. Защото ми трябва този коин, за да се опитам да намеря още един такъв и да затворя въобще играта. Да, Санта Клаус общо взето или в момента не се бие с никой, или да фак, то защо би застанал тъй? Би застанал във въгъла. Ооо! Тъп! Чай, нали ми каза, че ще бие срещу Аерес ли беше, къв беше? Знам, че ми се паднаха 3 суефта. Обаче не ги искам. Сарако. От тук имам един демон. Чай, че сете демон. Да, сигурно да. Той го показва дори. Чиста победа отново. Аз винаги ще ги нареждам така между другото. Като станат обаче 7 и ми се разваля малко, което малко ме дразни, честно казано. Но не е толкова зле, предполагам. Чай, че аз... Да, той загуби.
Еми, да. В момента поради факт, че не искам да чувам Google Play. Окей. Кафе ролчик. Окей, поне това ще ми дадеш ли? Мерси. Трог. Този е доста добър. Един от тунели пичи беше с него. Ето го и него. Но да. Има някои, които са на втори левел. Тази не е на втори левел. Ровина. Но скиловете според мен са доста добри. 15 attack damage for a random allied hero. 15 armor for a random allied hero. 7 attack damage attacks pierce through evasion. Което това са доста добри скилове. Този бич също има доста добри скилове. Имаше 11% attack speed на мишена. 11 armor се сваля от действителния армор на мишената. И each enemy's hero dies will release a soul which gives 22 damages to the buff receiver. Max soul is 5. Да, пичи, т.е. ако си с този, може да правиш адски много демидж. Сега тук да искам, не мога да ги гледам, нали, да им гледам статуите. Но както виждате, тук можете да се ги купувате. Да, пичи. Артур Мастърс. Да, този е герой. Вукон Мастър. Вукон. Окей. Collecting and exchange required. 15 такива за един Вукон. Вау. Пичето, аз мога да взема ексклюзив Мастър and мога дето и пака. Ще му даде 6 джема и още голени. Но, да. И тук са вече джемите там долу. Да, пичи, това ще е за епизода. Тук има торнаменти, виждате. Тук има евенти, торнаменти и те. Ще е рога, брат. Не знам хора, но да. Чао, пичи. Надявам се, че ви е харесало.